публикуваха, меко казано странни. Ще ви цитирам едно интервю в един вестник, публикувано на витрината на монархическия клуб, който се намираше срещу Раковски 134. Там на въпроса как смятате България да се развива и кои да управляват България след като падна Тодор Живков, той заяви, че всички трябва да участват в управлението на страната, включително и комунистите. Те също трябва ли да вземат участие в управлението на страната. И представяте ли си, господин Жеков, след военна Германия да се изправи един политик и да заяви следното? Ами развитието на следвоенна Германия е немислимо без участието на нацистите. Какво ще му се случи на този германски политик? Най-малкото той щеше да бъде вече политически труп, пресата щеше да го разкъса, а и срещу него щеше да бъде възбудено и наказателно производство. Това е защото в цял свят нацистите ги преследват, а комунистите ги приемат. Така. Но тези думи фактически на царя минаха така незабелязано. Дойдоха изборите за Велико народно събрание и след изборите отново интервю публикуваха с него, с което го питаха: вие за кого призовахте да се гласуват? Той каза: призовах да се гласува за СДС. Един монарх никога не може да каже: гласувайте за СДС, за БСП, за ДПС или за някоя друга партия. Той достойният му отговор като монарх трябваше да бъде, понеже изборите беха за Велико народно събрание, той трябваше да каже: гласувайте за тези, които ще възстановят несправедливо отменената Търновска конституция. Имаше такова движение, парламентарно движение за Търновска конституция, която обединяваше Демократ, Конституционна партия и Дружество Просветление, която искаше да участва на изборите за Велико народно събрание, но изглежда и там беха инфилтрирани с комунисти, защото 2 дни преди изборите за Велико народно събрание те призоваха да се гласува с синята бюлетина. А Симеон призовава избирателите да гласуват за СДС. А в СДС тогава влизаха Желю Желев, комунист-марксист, който нарече баща му военно престъпник. В СДС влизаха Петър Дретлиев, социал-демократ антимонархист, влизаха Милан Дренчев, също лев земеделец антимонархист, влизаха Петко Симеонов комунист, Георги Спасов комунист, Александър Каракачанов, Румен Воденчаров и така нататък. Но Симеон призовава хората да гласуват за СДС. Това на мене беше второто така очудване от неговите изявления. По-нататък той... Добре, това, че около него е сегашната медийна звезда, друго нищожество, наречено Бойко Борисов, чието баща върх комунист. Самия Бойко Борисов не се отрече и не иска да напусне комунистическата банда, когато уж имаше декомунизация в милицията, ако си спомняте. Да. Той се махна от пожарната, но не напусна бандата. Да. А сега се прави на антикомунист. Между другото, Бойко Борисов, освен че си е комунист, той, доколкото така видях случайно в един вестник, няма да му правя реклама, пише, че дядо му е бил пребит с тояги. Само че това е дядо му по майчина линия. Той не казва нищо за баща си, кой е баща му, а и не казва лично за себе си, защото все пак аз бих се срамувал от така автобиография и да се бия в гърдите, че съм антикомунист, да говоря против болшевиките, нали, и едва ли не е спасителя на нацията е той. Значи около Симеон са все такива. Да. Между другото, Бойко Борисов беше преди да бъде охрана на Симеон, той беше безплатна охрана на комунистическия диктатор Тодор Живков. И убиец. И убиец Тодор Живков. Продължение на 35 години управляваш страната ни. Безплатна охрана и дори заявяваше, че се е учил, някои неща е научил от Тодор Живков. Интересно какво е научил. Може би как се влиза, как се става България 16-та република на СССР или как се произнася комунизъма, социализъма и други. И как се чупат кости на вързани хора. Господин Вълев, вие бяхте водач на монархическата листа в Бургас. С какво нещо се сблъскахте там, но преди това направи впечатление, че на грамотата, която показахте за баща ви, дето е награждавана с орден, е издадена юни месец 46-та година и горе пише Народна република България. А България, както всички знаем, става незаконна народна република на 8 септември референдума 46-та. Не се ли питахте как така по-рано са знаели те, че ще бъде
република. Това означава, че още преди незаконния референдум по време на окупацията на България от болшевишката армия, всичко е било подготвено месеци по-рано. И участвалите на фронта офицери, които така или иначе дойдоха с заслугите си и с ордените си, защото се биха преди всичко в името на България, привлечени, нали, под чужда окупационна кауза, която е една трагедия в българската история, но тези грамоти са били отпечатани много преди да се обяви България като народна република, още по времето на царство България. Не е в името на Негово Величество и в служба на царство България отпечатана грамотата и е факт, че е написана на 30, т.е. датирана на 30 юни за военни заслуги със съответния там орден и така, но е връчена на практика на баща ми в началото на 1947 година. И е правил един доста голям обход, докато доди по почтата, загуби се ордена, после той години по-късно си го възстанови и така нататък, но всичко е било манипулирано по отношение дори на документите на Министерството на войната и дори на грамотите и на ордените, които е трябвало заслужено да получат билите си на фронта и оживели по случайност офицери, много по-преди. Аз съм тук малко на друго мнение, че заслужено трябва да го получат тези ордени. Аз бих ги попитал защо те не се отказаха от тези ордени, а ги приеха. Но това е друг въпрос и друга тема, ще го говорим. Сега кажете ни с какво се сблъскахте като водач на листата. Сега, в 1991 година, като член на Съюза на собствениците в България и в неговото тогавашно ръководство и по-късно член в ръководството на Съюза на индустриалците, но за това сега няма да говорим, ние бяхме сепарирани от СДС за съвместно участие в изборите и затова монархическите дружества, които тогава наброяваха някъде 16-17 на брой, образуваха така наречената коалиция Конфедерация Царство България, в която бяхме поканени да участваме за каузата на възстановяване на Търновската конституция и на монархическото управление в страната, такова каквото го знаем, с конституционен монарх. Имахме, разбира се, предвид наследникът на Третото българско царство, Симеон II, Сакско-Бургота, и идеята ни за него от малкото сведения, които пряко имахме, бяха някакси противоречиви, но тъй като нямаше време нито достатъчно средства за подготовка и продължително проучване, коалицията участваше в тия избори и по време на самите избори се натъкнахме на всичко това, което по-късно в 1996-та, при неговото първо пристигане в България и в 2001 година, до изявлението му на ливадата във Враня, стана ясно вече и за децата в България какво представлява тази трагична в историята личност за България. По време на изборите каузата на Търновската конституция и на монархията беше достатъчно близка дори в най-затънтените турски села на Бургаски окръг. Самите турци казваха при нашето посещение, взимаха снимката на монарха, слагаха си я на видно място, но казваха, ние не можем да гласуваме за Симеон II. Ние сме длъжни да гласуваме етнически, така както им поверяваше агент Сала. Просто това беше ясно. Искам да кажа, че не само българите, но дори и турците. Целият народ принципно беше за монархията и възстановяването на Търновската конституция, но било от страх, било от обективни пречки, които ни създадаха. В Бургас комунистите ни даваха нито помещение, електрически ток сме карали от 250-300 метра с дълъг кабел до радиоколити, за да може да са в центъра, където е митинга да се образува. Хората се страхуваха дори да се приближат, но говоря за младите хора, което е най-отчаиващото. Всички възрастни бяха наблизо, всички приветстваха тия, които бяха за монархията, тия, които бяха за демократичната кауза за възстановяване на Конституцията, а младите през рамо и отдалеч, от страх. Това е дълбоката провинция. А какви бяха в листите? В самите листи по време на нашите обходи се натъкнахме вече на същността на тези монархически дружества и по-специално на дружеството Просветление, в което аз познавах ръководството, познавах и
тогавашната му секретарка и днешна лична секретарка на Симеон Сакскобургготски, Галя Дичева. Оказа се, че при едно наше късно нощно посещение след 12 часа в Царево, където хората бяха напълнили салона и начакаха цели 2 часа предвид нашето закъснение, което стана тогава, шефа на монархическото дружество, един свещеник, който аз много уважавам, използва почивката между изказванията, между дебатите, между разискванията, извика ме на страна и ме попита: господин Вълев, кой е този във вашата листа Дичо Дичев? Викам, Дичо Дичев е член на Просветление и съпруг на една от неговите лидерки, на секретарката. Вие знаете ли кой е господин Дичо Дичев, господин Вълев? Викам, кажете очи. Неговият баща, подполковник от Държавна сигурност, е ръководил колективизацията в началото на 50-те години в нашия край. Хората разграничиха по имената и горе-долу напипаха с нащността, преди аз самия, водача на листата, да знам кого са ми вкарали в листата. Това беше, между другото, доказателство за комунистическата инфилтрация във всички монархически дружества, които по-късно просто отпаднаха от обществена значимост по много бърз и радикален начин. Но ако ми разрешите, аз искам да продължа на темата, ако имам тази възможност. Нали? Аз искам не само за изборите. Да ви питам друго нещо, вие после да продължете. След като Симеон, бившия Симеон II, положи клетва в името на Търновската конституция на 16 юни 1955 година, според вас той не се ли явява сега един клетвонарушител и какво би било заслужено наказание за един такъв клетвонарушител? Господин Манчев. Да, безспорно, той в встъпването си в пълнолетие, той се кълнел в Търновската конституция и заявява, че ще работи за благото на българския народ. Но изглежда между 55-та и може би некъде около 80-та година явно е бил вървуван от тайните служби. На кои? Ами, предполагам, ДС и КГБ. Те действат заедно по принцип. И действията му след 90-та година, която на нас ни